камера, а температурата вътре в нея достига до минус 120 градуса. С други думи, вътре е студено. И днес хорър играта Ice Cream ще определи колко време да прекарам вътре. Всеки път, когато се изплаша, престоя ми в ледената камера се увеличава. Играта започва, приятели! И плей! Хей, огледай се наоколо. Добре, в някаква стая сме. Има легло, касетофон. Има някакъв прозорец. Оп, интеракт. Худе! Не! Това е сладоледаджията! Не отивай там! О, не, това дебелото детенце, сега нещо ще му се случи. Нещо се ще случи с това детенце, хора. То ще го отвлече. Този ще го отвлече! Не! Той го замрази! Не, видя ни. О, не, сладоледаджията Род току-що отвлече някакво дебело детенце. Хора, го замрази. Оле, майко. Dead boy needs your help. Да, това момченце има нужда от нашата помощ. Трябва да намеря въже в някакво от чекмеджетата. Това отваря ли се? О, ето. И? Няма никой. Тука. Не. Къде има въже? Пише, че в някое... Оп, ето го! Добре, взехме въжето и сега трябва да закача, може би, това въжето тук на пирона и да слезнаме по въжето долу в двора. Знам, че трябва да помогнем на това дебело детенце, ама не искам и аз да умра. Добре, тръгвам надолу. О, паднах долу, долу съм! Не искам да ходя там до този камион, хора, там е... То сладоледаджията. Be careful, you should not be seen. Верно ли? Трябва да намеря място, където да се скрия. Кучешката колиба. Данка, влез тука. Ето, тук ще вляза, хора. Хоп. Ето, влезнах в кучешката колиба. О, не. I'm going to kill some kids today. То казва, ще убия някакви дечица днес. О, не, той е ненормален, той е пълен изрод! О, не. Изпусна нещо! Този изпусна някаква карта. Този изпусна нещо на земята, отивам да го взема. Оп! Взех някаква карта. Отиди при вана и сложи картата на стената. Не! Гони, трябва да се скрия в къщичката! Трябва да се скрия в къщичката! Блез, Данка! О, не, този идва, този знае, че съм тука! Не съм тука! Оцеляхме! Той дойде точно към къщата, но не ме видя, хора! Ето го, той на сантиметри от мене! Може и да оцелеме. Имаме карта. Сега тази карта, доколкото разбрах, трябва да сложим в автобуса. Трябва да отворя вратата на това камионче. На камиона за сладолед трябва да му отворим вратата. Задната врата трябва да отворя. Той е там, нали? О, не е тука. Отварям вратата и влизам. Затварям вратата. Ето, слагаме картата, хора. О, Боже, това е детенцето, това е замръзнало! Този буквално го е замръзил и го е направил сладоледен от дебело детенце! Трябва да го спасим! Ще го кръста Джими! Джими! Ще те спася, Джими! Но не знам как трябва да открия начин да спаса това детенце. Трябва ли някакъв ключ, за да отвориме клетката на... О, този е там, видях го! Мисля, че просто трябва да тръгваме да търсиме следи. Натискам на картата. И къде да ходиме? Отивам до най-близката локация. Ние сме тука neighborhood, отиваме на детската площадка. Какво ли ще намерим на детската площадка? Дано само сладоледаджията не убие още дечица. О, не. Добре. Та игра усещам, че ще е много трудна. Не знам дали ще се справя с нея. О, този вече се е размразил. Джими! Вече поне не си ледено купче! Ще те спася, момче! Ще живееш! Разчитай на не, геймър! Голяма грешка да разчитате на не, геймър, в хорър игра ви спаси, но... О, не, този е тук някъде. Чакайте! Мога да видя дали е отвън! Ето, мога да погледна дали този е отвънка! Отварям. Мале, той е някъде тук, сигурно? Няма го! Тук има някаква тръба! Не знам какво е това. Влизам вътре!
Не мисля, че в игра на ужасите е добра идея да влезнеш в каменна подземна тръба. Тук има някаква порта. Това е някаква желязна стара врата, която пише, че трябва да смажеме с такава с течност. Трябва да намеря някаква специална течност, за да отворя тая врата, да измажеме пантите. Не може да се отвори. Това тук е блокиран изход за сега, така че трябва да търсиме друг начин. Няма да изляза веднага. Трябва да се огледаме, хора. Този сигурно е тук. Чувам го. Къде? Насирам зверски, насирам. Чувам го! Добре. Мисля, че този се отдалечи. Къде е? Не го виждам. Тук е някъде затъгал, е 100 на 100. 100%. А! Не! Скрий се, Данка, скрий се в тръбата! Хора, крия се! Бягай! Той е някъде там, сигурен съм. Ууу! Спасих се! Беше затъгала и ни подгони! Някъде тук трябва да е. О, не. Добре. Окей, ще се опитам да мина от тук. Остави ме! Не, той ще ни хване, тук ще ни хване. О не, този ще ни хване. Този ще ни хване, хора, бягайте! Бягай, Дани! Той е зад нас! Бягай! Бързо, някъде на площадката. Трябва да се скрия някъде на площадката. Качвам се тука. О не, няма го. О, избягахме. О не, ето. Видях го. Какво да правя? Ще вляза, ето, какво има тука? Има някаква врата. Не мога да я отворя обаче. Къде? Не го виждам тебе. Ето! Не! Този ни подгони! Подгони ни! А този лази! Този лази под играчката! Бягай така! Този може да лази! Бягай! О, врата! Влизам! Влизам вътре. Не, затваряме тази врата и клякам вътре. Скрих се в някакъв кран. Не, този е пред... Този беше пред вратата! Заловиха ме! Не, залови ме! Вие видяхте ли го как пълзеше като някакъв пълен изрод? О, не, ето ме! Той ме е затворил в някакъв фризер! Защо ли това много ми напомня на това, което ще ми се случи на края на видеото? Сладоледаджията Род в момента ме е затворил в някакъв хладилник, в ледена камера, а на края на видеото аз в реалния живот ще бъда затворен в ледена камера и ще замръзвам. Невероятно, наистина. Този някъде е тука. Този ме е затворил в тази малка стаичка и съм сигурен, че обикаля наоколо. Добре, тази врата може би трябва да отворя и да избягам, ма как да отворя... О! Чакайте! Тук има някакъв механизъм. О, не, чух го как се смее това животно! Добре, тук има кабели! Обаче са скъсани! Кабелите трябва да бъдат съединени. Добре, трябва да съединиме кабелите с нещо. Трябва да ги залепиме с тиксо, може би. Добре, нека видим в тия чекмеджета има ли тиксо. Търсиме нещо, с което да съединим. Опа, тиксо! Не геймър напредва, имаме прогрес. Добре, ще залепа тези кабели. Бам! И какво стана? Вратата се отваря. О, не, вратата се отваря. О, не, този е отпред, нали? Този е някъде отпред, сигурен съм, че е отпред. О, не, този е там! Не влизай. Не, аз не съм тука. Защо? Добре, как се очакваш от мене да избягам, бе? Как се очаква да избягам? Аз къде да се скрия? Къде можеш да се скрия? Той пак ме заклещи вътре ли какво? А защо вратата е затворена? Не, вратата вече не може да се отвори. А кабелите? Не. Хора, вратата е заключена. Той изрод заключи вратата.
О, нека, де си, гад мръсна. Може би трябва през прозореца. Той заключи вратата, може би трябва през прозореца да изляза. Трябва да щупим прозореца ли, какво трябва да направя? Не мога да отворя, защото това е стъкло, може би... Ръгби топка! Ръгби топка! Кажи ми, че мога да взема. Омага, омага, мога да взема ръгби топката. Взех ръгби топки, хора. Ще щупа прозореца с ръгби топката. Обаче... Кът... О, не, ето! Ето го, тук е, тук е, тук е, тук е, тук е, вижте го, хора, сега ще мине. Ето го. Добре, а сега ще направя следното. Чупа прозореца и се скривам обратно в хладилника. Чупих прозореца и се крия. И се крия. О, о, за малко да ме види, май не ме видя. Кажи ми, че не ме видя. Чу как се щупи прозореца, веднага отиде до прозореца. Моля те, моля те да оцелея, моля те да оцелея. Трябва да спасиме дебелото момченце Джими. Джими разчита на нас, не мога да го оставиме този да го превърне в сладолед. Добре, мисля, че се спасих. Омага. Омага, спасих се. Къде е? Оне, оне. Не, нямаме! О, ето го, ето го, там е. Абе, тук има хамак. В момента мога да изляза през прозореца, обаче този сладоледа Джия е навън. Той ме чака буквално. Може би... О, ето, идва, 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 идва. Идва, о, не, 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 не. Хора, може би трябва да изчакаме да заспи. Може ли да заспи на хамака? Ето! Ронт! Изнапинг! Ето, то легна да спи. Този легна да спи. Излизам, излизам, излизам. Пише, не правете никакъв шум. О, не, ето го, вижте го, вижте го, то спи. Бързо. Отварям вратата и се махам от тука. Затварям. Джими, ще те спася. Давай да бягаме на някъде. Отиваме към някаква кафетерия. Отиваме към някакво кафе. Може би там ще има други следи и инструменти, с които да спасиме дебелия Джими. Добре, хайде. Окей, чакайте. О, от тук мога да погледна този къде е. Страх ме е да изляза. Тук има ли нещо в този автобус, което мога да взема, бе? Отварям вратата. Къде е то? Чувам го, как се смее? Буквално, само чух. Той е някъде тук. Той обикаля бушчето. Аз не мога да изляза. О, не, този. Този буквално е... О, не! Този е там! Видяхте ли го? Този е там! Този е там, хора. Тръгна! Май тръгна. О, не, о, не, там е, там е, там е, там е. Затварям, затварям вратата. Той е там! Видяхте ли го? До оградата е! Хора. О, излезнах. Излезнах. Мягай! Мягай, Данка! Вътре в кафето! Меги! Той е там! О, не! О, не! Къде да се скрия? Къде да се скрия? О, не! О, не! Не мога да се скрия тука! Какво да правя? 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 Тука! Може ли? Не! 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 То ми скара къла. О, не, тая игра е отвратителна. Пишете ми съвети в коментарите и гледайте видеото до края, защото не само ще ме замразява сладоледа Джията Рот, а ще хода да замръзвам и в ледена камера. А вече като гледам колко пъти се изплаших, бая време ще прекарам в тази ледена камера. Просто гледайте до края и оставете по един замръзнал лайк. Е така да замръзне лайка под видеото искам. Праскайте един син замръзнал лайк. И прозореца вече е за лостен с дъски. Мога ли ги махна? Ма те са с пирони. Трябва да намеря кролбар. Трябва да намеря кози крак, с който да махна пироните от дъските, за да мога да изляза. О, не, ето го, ето го. Този легна да спи. Хора, легна да спи. Сега е момента. Бързо, трябва да намерим някакъв инструмент, с който разкарам пироните. Къде може да... О, ето го, ето го. Кролбар. Оп, добре. Сега с това трябва да махна пироните. Хайде, един по един, един по един. Давай, Данка, давай, един пирон.
Два пирона. О, не, ние ще го събудиме. Ние ще го събудим, като паднат дъските, сигурно. О, не. Излизам. Излизам. Омага, излезнах! Успях да изляза! Махнах дъските бързо! О, не, о, не, този чу шум. Затварям вратата. Мапа! Отиваме на някакъв паркинг! Не искам да се връщам в онази кафетирия. Отиваме на някакъв паркинг, хора. Да видим дали тук ще открием в това, какъв то подземен паркинг. О, не, о, не, то сега ще ме направи на сладолед. Аз ви казвам, този сега ще ме направи на сладолед. Съжалявам, приятелю, но ти случи на най-смотания геймър в света на геймърите. Може би ще станеш на сладолед, не ти обещавам, че ще направя нещо, защото аз съм просто един не геймър. Съжалявам, че имаше такъв лош късмет. И ти се паднах аз да те спасявам. Искам да избягаме, бе, искам да го спаса това дебело хлапе. Отварям вратата. О, не, къде си? Добре, не го виждам. Няма го. Хора, то го няма. То го няма! Кво е това? Тук има някаква... Не! Та врата е заключена! Тук има някаква врата. О! Та врата е отворена. О, не, то май ме видя. Май ме видя, май ме видя. Май ме видя. Този е някъде тук, сигурен съм. Затварям тази врата. Той май беше там, буквално. О, не! Добре, какво да намеря? Имам чувство, че този ще изкочи всеки момент. Насрах се, насрах се, насирам. Отварям тази врата. Той е вътре, нали? Този е вътре. Този е вътре 100%. Не, не ми кай, че е тук. О, стълбище! Качвам се нагоре по някакво стълбище, хора. Това е най-зловещия паркинг, на който съм бил. Страх ме. Страх ме, не знам какво да направя. Слизам надолу. О, не, сега ще го засечеме, нали? Този е някъде тук. Аре, бе, путай! Буквално съм супер объркан. Кво е това? Не! Той е там! Бягай към втория етаж, Данка! Бягай! Бягай! Този ни видя! Той ни видя! Добре, на тука. Кво има в тази кофа? Не, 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 май видях нещо, май видях нещо, май видях нещо. Влез, влез, тука, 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 тука. Офис. Затворен е този офис. Хора, може би трябва да се махнем от тука. Може би трябва преди да дойдем тука на тоя паркинг. Бягай! Не, той е там. По стълбището надолу, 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 надолу. Към камиончето, бягай към камиона! Дани, не се предавай! Отивам си, отивам си, не сме за тука, не сме за тука, отиваме в кафетирията, пак отивам в кафето, защо отивам пак в кафето? На този паркинг нищо не можах да открия, което да ми свърши работа, така че отново отиваме в кафето. Ние не можахме да го разгледаме това кафе, той веднага ме хвана, може би тука в кафето ще има нещо, което да ми помогне да спаса дебелия Джими. Може би нещо тук ще ни помогне. Отварям. Къде? Къде си? Къде си? О, не, о, не, о, не, о, не. Не, този, този не видя, този не видя, този не видя, този не видя. О, не, не, да. О, не ме видя, хора, скрих се зад автобуса. Този влезна вътре в кафето. Кво ли трябва? Трябва ни някаква ID карта, за да отвориме тук тая аларма. О! Този беше там, този беше там. О, не, този е вътре, хора. Сладоледа джията е вътре. Трябва да влезнем по някакъв начин в кафето, без да ни види. О, не, о, не. Ето го, ето го е там. О, не, видяме, видяме, видяме. Видяме! Бързо през прозореца! През прозореца, Данка, давай, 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 през прозореца, бързо, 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 бързо. Добре, отварям, отварям, ще се скрия тук. Давай, бе, давай, бе, давай. Не, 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 не. Мисля, не ме видя. Мисля, че не ме видя. Скрих се. Скрих се. О, не, пак съм тука. Пак съм. О! The next turn will be София. Какво? Постави ме! Постави ме! Няма къде да ходя! Не! О, защо съм толкова слабната? Кво стана, бе? Не! Убиха ли ме, бе? Род Съливан. Това е този... Не, това е фабриката му за сладолед. Хора, мисля, че се провалих.
Той стигна до фабриката за сладолет и отвлече момченцето. Не! Не! Ето ме, аз съм в ледената камера и замръзвам в фризера. Мисля, че е очевидно, че аз съм един от най-слабите играчи на Игри на ужасите. Пишете ми съвети в коментарите как да спася дебелото момченце, защото този път се провалих тотално. А сега е време да замръзвам в реалния живот. Преди да продължим обаче, имам въпрос за вас. Искате ли сега, точно в този момент, всеки един от вас да получи подарък на стойност 25 евро? Тогава, в следващата една минута, слушайте много внимателно, защото искам да ви разкажа за спонсорите на днешното видео. World of Warships. World of Warships е уникална стратегическа игра, в която управлявате големи военни исторически кораби и се сражавате с други играчи онлайн. Едно от любимите ми неща са супер реалистичните красиви карти и терени, където се провеждат водните битки. Също така, играта ме спечели с огромното разнообразие от над 400 различни кораби, с които може да отплавате в открито море. От сега нататък играта е вече налична за всички конзоли. Всеки от вас, който свали играта през моя линк долу в описанието, ще получи уникален стартер пак с подаръци от World of Warships на стойност 25 евро. А стартер пака включва 200 дублона, 2 супер мощни кораба, 2 милиона и половина кредити, 20 огнени камуфлажа и цели 7 дни премиум акаунт. Свалете играта безплатно още днес през линка долу в описанието и се регистрирайте. Сваляйки играта през моя линк долу в описанието, подкрепяте мен и канала NeGamer. Благодаря ви! Момента настъпи, за пръв път ще влезна в ледената камера и ще пробвам така наречената криотерапия. Най-просто казано, криотерапията е изстудяване на тялото с азотна пара или още наречена течен азот, който често се използва в експерименти за замразяване на предмети като тези. И днес, приятели, ще подложа себе си именно на това, дано да оцелея. След като се изплаших 9 пъти в Ice Cream и всеки път добавях 20 секунди към престоя ми в криосауната, финалното време, което трябва да прекарам вътре, е 3 минути, а температурата е близо минус 160 градуса. И влизаме, хора! Отваряме вратата. Оп! Вътре съм. Вътре. Вече съм вътре. О, хора! Тялото ми замръзва! Вижте азотната пара, буквално е навсякъде, тялото ми изтръпва, тялото ми изтръпва. В момента съм в ледена камера. Усещам, че вече ми става трудно да говоря. Банските ми замръзнаха! Мина една минута, аз вече едва си усещам крайниците. От кръста надолу не усещам нищо, хора. И в такива моменти, когато човек има нужда да се стопли и има нужда от нещо горещо, е време за чисто новите огнени маски на NGMR мърча. Вижте колко са яки, те ще ме сгреят. Новите NGMR маски, хора, уникални са, може си ги поръчате от Sunday Habit, линк има долу в описанието. Замръзвам, минаха ли тия 3 минути, бе? С NGMR маската нищо не мога ми стане. Мисля, че времето току-що изтече. Абонирайте се за NeGamer, поставете по един лайк на това видео, защото никой не прави такива видеа. А от мен, приятели, чао! А сега не се чуди какво да гледаш и гледай миналото Brawl Stars видео, в което купих Brawl Pass-а на сезон 11 и заедно с новия герой Ив убих всеки един бролер в играта. Гледай видеото още сега!